Обаче чукат карета отпред. И пак точно тук за буксовата, не знам дали минах по-лесно от тук или не. Обаче... Нормално, като нямаш блокажа, драска само едното колело, а другото са влачи. Я ще опитам на втора отдолу да е сега, да видим как. Ама с повече гъщица. Че е слабичко, да беше мой изразка. Значи точно е тази нет беше сега най-много буксува. Иначе си драпа. Ти с тези графи ще излезеш. Аз разчитам на малко повече скорост. Да мина с по-голяма инерция. Ма се излезна. Лези го! Тя те си свири. Само да бутнеш обала. Къде? Там не мога повече. Къде тръгнеш джунглите? На втора не става. Не. Това са мобавните, нали? Да. Той на първа ще тръгне оттам. Ще тръгне. Той иска отдолу. Няма, става моторчето за 1,3. Може би ако прехвърля на бензин ще има малко повече мощност, може и да издрапа. Не, няма. Няма ли? Той ще го изсилва на втора. Няма става. Ще се окупа. Това драпа само едното пред. Те са напълниха и граферите. Не, те с много газ се самопочистват между другото. Всичко го изхвърля настрани. На първа ще си излезе. И сега какво правим? Той се забива на същото място. Ще излезе. Трябва му скорост. Малко инерция, да тръгне да премине, ще стане. Тъй бавничко не става. Ние се пробвахме на тераси над Гозница. Баирче с тераси. Трябва да ти кажа, че без скорост не става. Ако го минаваш бавно, стига предницата да захапи да излезе и до там. И се връща. А като миниш с скорост, само се подскочи и замини. И тогава с един Вранглер, едно паджеро голямо, паджерото с блокажа излезне. Вранглера можа, аз минах по-надалеко отколкото Вранглера. Хайде да направиш една снимка и аз да не ще го разкажа.
Какво направи това? Изключвам задната. Как ще му включа за? Слиза само с буксона, виж.